Електрически мотор с 225 Нм. Да, има такова животно и седа върху него. Това е Zero DSR-X. Какво ще видите в днешното видео? Ами ще видите едно ревю на електрически мотор. Да, не сте свикнали да ме гледате в тази среда. Аз съм моторист, карам и мотори. Има и електрически мотори, затова решихме да ви ги покажем. Ще разберете колко пробег изминава, как се зарежда, колко му е голяма батерията, с какви екстри разполага, какви режими има за шофиране, колко е бързо, но това чак накрая към видеото. А ако ви е писано да ви бръмчи колата, да сменяте масло постоянно, да ходите по сервизи, да се разправяте с майстори, да ви мирише на бензин и дизел, да се цапате докато си зареждате колата, то значи ви е време за електрически автомобил или мотор. Но за автомобили втора ръка може да погледнете какво има налично на karatok.mobile.bg. Първото ми впечатление е, че тръгвам да търся скоростен лоз, то няма. Чакам да запали, то не пали. Цъкам да намеря съединител, то няма съединител. Просто само го давате газ. Демек върткате ключа и след това сте вие. Добър център на тежестта, нисък. Малко може би идвайки от DVG мотор с двигател, с вътрешно горене. Ще ви е малко и скорости, ще ви е малко странно това, че няма съединител, че нямате скоростен лоз, че директно въртител ключа и след това просто му давате газ и си изстрелвате. Много е странно да не чуваш никакъв звук. Аз от електрическите автомобили съм свикнал, ама до сега не бях карал мотор електрически. Някакси е странно да съм тръгнал на 110% и да съм карал някакво известно време и чак сега да съм на 100%. Хем е странно, хем е яко. Удобен е за маневриране, лесен е за маневриране, лек е, чувства се лек, нищо че е 250 кг. Компанията Zero е основана през 2006 година в Щатите от бивш инженер на НАСА и по-конкретно в Санта Крус, Калифорния. А името Zero идва от Zero Emissions. Zero поддръжка, Zero звук. DSR значи Dual Sport Racing. X не знам за какво стои. Ако вие знаете, пишете отдолу в коментарите. Към днешна дата има продадени над 7500 броя Zero мотоциклети. Електромотора и батерията си ги произвеждат сами и са под марката Z-Force. Zero мотоциклети печелят и състезанията в Pike PX през 2013, 2014 и 2015 за серийни мотоциклети, а през 2014 падат под 12 минути, което си е доста добро постижение за електрически мотоциклети. А и не само за електрически мотоциклети. За такъв клас мотоциклети си е доста добро постижение. А по-рано, през 2009 от Zero организира състезания с техни електрически мотоциклети и един от отборите им поставя рекорд на Гинес над 500 мили за по-малко от 24 часа. А за да не изпускате новите ни видеа, цъкнете бутона Subscribe отдолу и не забравяйте и камбанката, така ще получавате известие, когато качим ново видео. Разполага с една много интелигентна и много хубава система на Bosch. Тя е с абревиатурата MSC и представлява контрола на тракшъна, на спирачките, на ABS, на ускорението и така нататък. Най-вероятно по-скоро се занимава с самия тракшън и това как да работи, кога да ви килне мотора. Само ще ви споделя, че времето за реакция на обикновен шофьор на мотор, примерно аз на обикновен моторист, е около 700 милисекунди. На Марк Маркес е около 280 милисекунди, а на тази система е 60 милисекунди. Смятайте колко бързо взима решения и работи за вас. Отопление на дръжките, няколкото режима на шофиране, ако ги смятаме за екстра, връзка с телефона. През телефона може да виждате къде се намира, на колко процента батерия е, да определяте до кога да се зарежда, да отменяте режимите на шофиране, общо взето да виждате всичко, което виждате и на таблото. Задна скорост за паркиране и маневриране. Адски удобна. Забивате се на някакво място, което е изненадолното, цъкате задна, цак, обръщате си и си продължавате. Или пък да си го паркирате в гаража. Супер удобна екстра. Ползвах я вече няколко пъти. Много удобно. При положение, че мотора е тежичък и когато сте на място и трябва да го маневрирате, се усеща, че е тежичък. Когато го шофирате не, но когато го маневрирате се усеща. Задната скорост е бомба. Двигателят си е на Zero с директно задвижване. Директно цак, ремъка и се изстрелват.
Покачването е шола и то не е каква да е шола, просто някаква шола от друг мотор, ами се е шола изработена специално за тези електрически мотори Zero, за да може разпределението на теглото да се доближи максимално до разпределението на теглото на мотор от MotoGP. Не съм карал мотор от MotoGP, но този се управлява изключително лесно. А Cypher 3 е най-новият софтуер, чрез който мотора получава много апдейти, като 6 кВт onboard charger, с допълнителност той да бъде увеличен на 12 кВт onboard charger, получава възможност за добавяне на допълнителна батерия, с която да се увеличи пробега, получава възможност за шофиране назад. Задвижването на мотоциклета се осигурява от един електрически електромотор с въздушно охлаждане, безчетков, трифазен, променливо токов двигател с постоянен магнит. Моторът е снабден към задното колело чрез ремък. А при Zero FX, което е тип супермото, Enduro Bike, там имате опция да си закупите един кит, който вместо с ремък, мотора да е с верига, тъй като карайки по ето такива чакълести пясъци не е много добре за ремък. По-добре с верига. Макар че пък плюсовете на ремъка са много повече, отколкото на веригата. Нямате поддръжка, не се разтегля, сменяте го веднъж на 60 000 км, не го смазвате, не го гледате, не го настройвате, не го обтягате, просто карате. Максимална скорост от 180 км в час, на еко режима сте ограничен до 120 км в час, 225 Нм. Това го казах и в началото на видеото, за да разберете колко много са тези ньютон-метра. Triumph Rocket, който е 3-цилиндров мотор, 2500 кубика, е с 221 Нм, а това е с 225. Има си сила. Батерията оперира на 102 волта, което е под 200 волта, които са необходими за CCS Sport, за бързо зареждане. Затова и не се предлага с опция за бързо зареждане. То, ако ме питате, няма и нужда от бързо зареждане, защото първо, километрите, които ми изминава този мотор, са предостатъчни, но затова след малко в пробега, колко точно изминава. И второ, че батерията не е чак толкова голяма, че да има нужда от бързо зареждане. Това, което те са осигурили като зареждане, максимална скорост, която може да зарежда този мотор е 12 кВт, което си е напълно достатъчно. Как се зарежда с 12 кВт? Ами, когато сте с Cypher 3, си поръчвате един допълнителен модул, който се слага ето тук, където е багажника на този мотоциклет, и така ще може от 6 кВт да го зареждате с 12 кВт. Батерията е 17,3 кВт часа, казах ви, не е много голяма, и имате един допълнителен батери пак, с който тя може да стане 21 кВт часа, който слага пак тук в багажник, ако имате тази нужда от повече пробег, примерно да не минава 250 км, да минава по 300, може да го направите, като си закупите допълнително този модул. 2500 цикъла дават на батерията на това Zero живот, по-скоро преди да почне тя да деградира стабилно. Само да сметнем, това са 2500 цикъла, да кажем по 200 км, не 250, 200 км, това са 500 000 км. Кога ще изминете вие на вашия мотор 500 000 км, на колата дори, пък да не говорим за мотор, който минава 250 км пробег средно, нали, микс. Кога? Така че изобщо не трябва да се притеснявате за батерията и за нейното състояние и колко точно ще деградира. Тя ще деградира примерно с мотора, ако чисто нов минава 250 км, ще почне да минава по 200. Е, това проблем ли е? След, да кажем, 500 000 км. Не мисля, че е проблем. Ако някой ми покаже DVG мотор, който е минал 500 000 км и не е дал 3 пъти стойността на мотора за ремонти, ево. Тези мотори, ако не са премиум версия, като този конкретно, са с 2,4 кВт в onboard charger, а ако са премиум са с 6 кВт и ако си закупите отделно този бокс, за който ви споменах, стават с 12 кВт onboard charger, което си е вече вау, стабилна скорост на зареждане, но и 6 кВт ще ви свърши работа и 2,4 кВт. Аз препоръчвам, ако си специфицирате такъв мотор, да си го вземете поне с 6 кВт onboard charger, демек премиум версията. Тя си идва и с задна скорост и там купища други екстри, които искате да ги има в този мотор.
Според каталога, с този мотор ще може да изминете 290 км в града, 172 км на магистрала и 216 км смесено. Ами, пробега, който ми изписа мотора, когато го взех, беше на 110% зареден, тъй като когато батерията е на 100%, изписва 110%. Когато на мотора изписва 100%, всъщност е на около 88%. И това е нормално, защото батерията е хубаво да държите в процентите между 20 и 80%. Така че при 110% ми изписа пробег от 155 км, но това много зависи от това как е бил каран мотора преди това. Преди да се включи да се зарежда. Ако е бил каран само агресивно, на цялата газ, постоянно, така се карат тия мотори на тест драйв, ще изписва по-малко пробег. Когато почнете да го карате нормално, ще видите как карате едни примерно 10, 15, 20 км и пробега с едни и същи километри. Това се случи днес, докато го карах този мотор. Финално, като го преберах вкъщи, ще видя колко пробег ми остава, колко пробег ми изписва, че имам, колко километра съм минал, тъй като го нулирах, и ще ви дам тази сметка ето тук сега. И това е с моето каране, аз днеска не съм го жалил. Карах го на спортен режим, на нормален режим, давах му газ в София, давах му газ извънградско, карах го тук малко по-офроуд. Тормозих си го. Не съм пестил ток. За да минава 200 км с тази батерия, да кажем, че той харчи 8-9 кВт на 100 км. 8 кВт по 0,18, ако не ме бърка паметта, нещо такова беше тока за киловатт. 8, но дори 10 кВт по 0,18 1,80 за 100 км, добре ли е? Да си правите същия кеф, с който може да си правите с пистарката, ама моите пистарка, примерно, ако си правя такъв кеф, какъвто сега си направих по дефилето, разход 10-12 не ми мърда. Бензина в момента е 2,80, демек 28-30 левчета за 100 км. А днеска съм се возил за 2,50. Буквално. И съм се разцепил от каране. Мисля, че е доста добре. 2 години основна гаранция и 5 години гаранция на задвижващата част и батерията. На повечето електромобили гаранцията на батерията е 8 години, при електромотора е 5 години. Като тук в тези 5 години няма лимит на пробега. Може изминете 200 000, 300 000, стига да мога изминете 400, 500, 600 хиляди. Конкретно този мотор струва 56 000 лева с ДДС. Като ми казаха, че на наличните мотоциклети правят доста добри оферти. Ако искате да си закупите допълнително модификацията, допълнителния модул за по-бързото зареждане, то ще ви струва 5000 лева. Ако искате да си закупите допълнително батерията, с която става 21 кВт часа батерията, и тя струва около 5000 лева. Но това много зависи цената спрямо конкретния модел. Това са цени за този модел. Така че, ако се интересувате, звънете в Zero и ги попитайте за конкретна оферта. Поддържа се на... Като за първа поддръжка трябва да минете на 1000 км, просто да го инспектират, това ще изструва около 100 лева. След това на 13 000 км или на година, което настъпи първо. Отидате, гледат го, закачат го, апдейтват го, проверяват го, правят му на инспекция, накладки, гуми, окачване, всичко наред ли, за да сте сигурни, че е окей мотора, и ви пуска да си ходите. Давате едни 100 лева и това е. За 13 000 км само да питам колко пъти трябва да смените маслото на мотор, според спецификацията, нали? Защото се сменя на 3-4 хиляди и ако го сменяте с скъпо хубаво масло, защото си държите на мотора, една смяна ви е около, само консумативите, ви е около 120-30 лева, 40, 50 вече отиват с по-хубавите масла. 150 лева на 3-4 хиляди км, да мек на 13 000 км ще трябва да сте го сменили поне 3 пъти. Да, това отиват едни 450 лева. И то само около вие си го правите. Ако вие си сменяте маслото, иначе отиват на около 550. Мисля, че си спестявате едни стабилни пари. Те в сайта на Zero са си го казали, че за 5 години горе-долу този мотора се поизбива, зависимост от това колко се кара. Спрямо друг мотор. Такъв клас, така категория, защото такъв клас, примерно Харли, такъв голям мотор Харли, първо няма да върви толкова. Второ, обслужването ще му струва доста повече пари. А и като цяло, самото Харли ще струва повече пари. Така че заслужава си. Определено си заслужава, не е някаква газария. Наистина, това е бъдещето. Това е бъдещето. Някакво си говорим. А ускорението е
инстантно. Просто му отвъртате дръжката на газта и тракшена и абсолютно всичко само се справя, така че вие да ускорите максимално бързо на спортния режим. На таблото показва амбиентна температура, градуси навън 32-33 градуса, пробег 134 км. Казах ви за пробега, най-вероятно това не е реалният пробег, който може да измине мотора, сега зависи, но това на какъв режим го карам и как се кара, да е. Може и толкова километра да измине. Имаме температура на мотора, в момента е на ниски градуси, както виждам. Спортния режим, на какъв режим караме, какъв режим е тракшена и какъв режим е ABS-а. Малко е тия конзолки тук ми изглеждат много пластмасови, особено тази вляво. Някакси ми изглежда така много пластмасови, ефтина. Гарда също, за цена от 51 000 лева. Може малко да се постарят малко повечко. Иначе от към вървеж и окачване не мога да се оплача, не мога да измрънкам за нищо. Стойката е мега удобна на този мотор. Но това за града е мега удобно, защото нямате ценител, натискате ценители, нямате скорости, а просто подавате газ. И се изстрелвате като чук без дръжка. Много яко. И си спира. Не знам с какви спирачки, но си спира доста прилично, има и ABS. Бабичките тук трябва да са най-много доволни от този мотор, защото не издава никакъв звук. Няма да казват, ама той бръмчи, какво бръмчиш, ама аре спри се. Един от проблемите на това да караш електрически мотор в града, че никой не те чува. При колите, дори с ниска скорост има един звук, който са задължени да издават. То е с цел да може пешеходци и колездачи да те виждат. Тук се чува това. Чува се редукторчето. Почти нищо не се чува. Така че от гледна точка на безопасност, може би този мотор ще е една идея по-опасен за каране в градски условия. То не казвам по-опасен за това, че самия мотор е по-опасен и по-скоро, че хората не се съобразяват. От тази гледна точка може да е по-опасен, но пък те не трябва да се съобразяват. Защото реално вие сте човека, който трябва да се съобразява с останалите шофьори и вие да преценявате ситуацията като човек с превозно средство с по-малки габарити, който в повечето случаи остава незабелязан. Така че ако карате по този начин, няма какво да стане. Режимите на шофиране се сменят като задържите ето този бутон и след това наляво минаваме на Eco, след това на Rain, след това на Canyon, което Canyon е режим, в който вие си настройвате как точно искате да се държи мотора. Имате и Sport. Общо това са 5-те режима, с които може да шофирате този мотоциклет. Ако искате да си пуснете подгрева на дръжките, задържате наляво и оттам вече си определяте няколкото нива на подгрев. Те, доколкото виждам, са 3 нива. Сега изключваме, а надясно, който задържите този бутон, почвате да си променяте тракшена. Там също имате няколко нива, имате Street, имате Offroad, имате Rain и Sport и Street. Аз ще го оставя на Street. Като също така промени ABS-а, те са линкнати, вързани с двете неща. В момента сме на Street Traction и Road ABS. Би трябвало да работи най-добре. Все пак този мотор е екипиран, оборудван с една от най-добрите системи на Bosch. Най-якото е, че като при електрическите коли никой не ви чува, никой не разбира, че вие сте тук и давате газ, защото ако бях с пистови мотор и си изрежа, ще ме разбере половината квартал, че съм тук и че минавам. Има шумово замърсяване, което е доста така често срещан проблем в последно време по мотогрупите. Тук, карайки такъв мотор, може да си му раздавате цялата газ, в Токио, в рамките на ограниченията.
и никой няма да разбере, че минавате дори. Никой няма да ви чуе. Окачването се държи изключително добре. Много е лесно за маневриране. Тракшънът се включи и реагира мигновено. Тук настъпих една маркировка и за момент поднесе гумата и веднага го спря тракшъна. Доста добра работа. Но ме е по-интересно и на извънградско как се справя. Да, в града е супер удобно да го карате на екорежим, защото там имате рекуперацийка. Не се налага с скорости, като карате между 20 и 30, 40, 50, 60, почти изобщо не ми се налага да ползвам спирачката. Само отнемам гъста и той сам си спира. Не спира до 0. Реално рекуперацията работи до към 20, до към 15 км в час. След това вече ви пуска по инерция да си ходите. И съответно мотора сам спира до 0-та. От 15 до 0 е по инерция, а до 15 км в час работи регена, рекуперацията. Regen, както тук е написано. Много удобно за каране в градовете. На извънградско, по завойчета, бих казал, че този мотор се управлява като детска играчка. Супер лек е, много е маневрен, много е удобен. Достатъчно бърз е, даже предостатъчно бърз. Перфектен е. За извънградска употреба е по такива завойчета по дефиленца. Направо е рай. Никакви драми. Старт! Като заключение, наистина ще кажа, че съм адски щастлив от факта, че има българска фирма, която се е наела да внася тези мотори, въпреки риска, че те са по-скъпи, хората все още не са запознати с електромобилността, особено пък мотористите и при моторите и са много скептични относно електрическите превозни средства, но мисля, че наистина вярвам, че това е бъдещето и много се радвам, че имах тази възможност да тествам и да пробвам този екземпляр. И наистина мисля, мисля, че това е един страхотен мотоциклет и по нищо не отстъпва на DVG събратията си. Даже напротив, доста ги превъзхожда в много отношения. От гледна точка на системи, сигурност, преспокойно бих казал, че е красив. Моторът изобщо не е лош и ще завършим това ревю с това е бъдещето на мотоциклетизма. Електрическите мотори. Едно време, ако си спомняте тия детските моторчета, които бяха по парка на ток, когато навлезнаха, по същия начин се чувствам аз в момента, карайки това Zero, само че вече по-пораснал, минали са едни 10-15 години. При 10-15 години съм карал тези електрически моторчета като малко детенце в парковете, сега карам електрически голям мотор по улиците. Много яко. Много се кефа на къде отиват нещата. Тока си е много яко нещо.